нека да се насладим на кокерската група от град Карлово, квартал Сушица. Сушица, Карлово! Целият прапорец се тее. Ръководител на групата е Илья Тодорова. Бъдете и хизаме! Хизамцето ще гръмне! Райната линия В, зеленото знаме на свободата! Групата на Карлово се състои от 40 участници, 25 мъже, 10 жени и 5 деца. Кокерите на Сушица, наричани още старци, съществуват от незапомнени времена. В темата на игрите лежи физическото преклонение преди причини и природата и тяхното умилостивяване. Да постепенно този елемент изчезва, ще се превърнат те в едно чисто народно веселение, да няма толкова театрално и зрелищно. Старчевските игри са предвестници на пролетта, знак за усилията да надяват за работа. Старци и